Öteki tur bite. Fokus mokus. Hop. Тук ще събираме отпадъците. Можете да видите за какво става въпрос. Можем да бъдем и добри хора. Какво става, брат? Добре. Как сме? Баячията сте ме се събрали, а? Другите? Или няма други? Какво става? Охо. Какво е това, бе? Много колева. Айде да ти е честито. Какво става, здравец? Става. Как е? Добре. Това бошката ли е там? Айде. Какво става, бе? И ти ли си с много колело? Е, гона. Остава, божинка. А, гони! Охо, остава. Няма значение как са бокуците, събирайте ги. Е, това е. Давай, ако искаш още турби, казвай. Не, няма това. Е, това е. Няма безполезни тук. Всеки с нещо се занимава. Ева, слагайте ги тук. Снимаш или ще помагаш и ти? Айде, почва са. Е, това е. Няма и 10 минути групова работа. Гледай, гледай, ватко, какво става. Не, бе, не, бе, не ги бутай, бе, не ги бутай. Остай ги така. Е, това е. Доволен съм от резултата. Много добре. Ба здравко. Да, не, аз нямам спирачка. Ба здравко. Пиша, бе. Ба здрав. Долу доварева ли, бе? Това 50 кила му хригаш. Айде, бъри. Кошли пак 50. Айде, стъп. О, това от лятото. Аз съм ти на бедник. Да, бирата от лятото. Си ми за бицепс. Стъклината мен така къде е? Ето. О, някъде е. Макар, че ти така ще правиш. Ела, не купихме, ела. Хай. Е, така. Не, това е работа. Браво, манеци. Фърля тази турба, фърля, тя е скъсана. Но тук се пуснеш надолу с колело, комати и легена отзаде. Лангър, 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 лангър. Бата това иди, че ако не биш някой резко задна, като това се тъгне и се обръкне. Бегай, бегай, бегай! Слушай, тук е приятел. Аре, бе, вика! Боже, от тези някакъв. Оно! Драга! На кой е на тоя? Just now.
и пари! Тега ви! Мангал е просто ти! Ей, днес ще му вкарам. Ти можем да спасем. Да, там ми го бяха писали. Да. Като пръбнеш поста. Мажиш писка.